всички, които се отзоваха на поканата на Европейския съвет за външна политика за срещата ни днес. Наистина темата е актуална. Преда на шегата обаче, Весела, като каза, че следващото ми назначение е свързано с хилядолетен конфликт, няма да забравя, преди няколко години в вестник Financial Times беше публикувана статия, че над 100 годишния спор между България и Румъния за изграждането на втори мост на Дунав е приключил. После на другия ден се поправиха, че спора не е от над 100 години. Конфликтът в Близкия изток не е от 1000 години, той е от 60 години поне. Разбира се, трудно решим, но той изисква много усилия на международната общност и се надявам, че и Организацията на Обединените нации ще може да играе ключова роля в възстановяването на диалога и търсенето на изход от случващото се между Израел и Палестина. Връщайки се върху темата на днешния разговор, ще започна с една уговорка. Днес няма да ме чуете да използвам израза ислямска държава, защото смятам, че използването на този израз е обиден за стотици милиони, милиарди хора по света, които изповядват ислямската религия. Организацията, за която говорим, е терористична организация. Тя си сменя името няколко пъти. Това, което ние сме приели да я наричаме в ООН е или ДАЕШ, което е арабското и название, или ИДИЛ, преведено на български. Но никой по света, повярвайте ми, не желае да помага на пропагандната машина на една терористична организация, която изкривява вярата на хората и я използва за чисто политически цели. Как ще я наречем, няма значение. В крайна сметка това, което има значение, е нейната същност. Това е и остава да бъде една терористична група от хора, които са си поставили за задача да разрушат иракската държава и да я заменят с нещо друго. С държава на терора, на геноцида, с държава изградена върху изкривено разбиране за що е то правда и по какъв начин тя трябва да се спазва. Целият свят видя и стана свидетел на престъпленията, които ИДИЛ извърши срещу малцинствата в Ирак, прогонвайки десетки, стотици хиляди християни, езиди, шиити, сунити, всички, които имат различно мнение от нейното. Целият свят видя и начина, по който културно-историческо наследство на хиляди години беше разрушено по един доста брутален начин, а в някои от случаите не само разрушено, а показваното разрушение е използвано за претекст, за да може скрито от камерите да се търгува с това културно-историческо наследство и то да се продава на нелегалните пазари на света и да носи принос за терористичната организация. Всички видяхме и как през последните месеци племенни вождове в Ирак от различни групи, от различни племена бяха обезглавени с цел да се изтрие структурата на едно общество и тя да се замени с безпрекословното подчинение на ИДИЛ. Ще започна с това какво се случи през последните 2 години, за да се достигне до днешната дата. Още при първия си доклад пред Съвета за сигурност ноември 2013 година казах, че терористи се опитват да превърнат източна Сирия и Западен Ирак в една зона, в която да оперират свободно. Симптомите за това бяха видими за всички. Месеци наред провинция Нинева със столица Мосул, град, който през лятото на миналата година падна в ръцете на ИДИЛ, беше буквално парализирана от действията на тази терористична организация. Парализирана означава, че няма към началото на 2014 година нямаше избран представител на иракската държава, кмет, общински съветник, председател на общински съвет, каквото искате, който да не беше или убит,
или отвлечен, или по някакъв начин прогонен от местоживеенето си. Месеци наред в тази провинция терористите отвличаха хора, за да печелят пари от това. Бяха го превърнали в бизнес. Видимо следяхме и алармирахме неведнъж за стратегията, която тази организация ползва. На първо място да се имплантира в различията, които съществуват между различните етнически и религиозни групи в Ирак. Когато предстоеше сунитски и ислямски празник, виждахме атаки целенасочени срещу джамии. Когато предстоеше началото на учебната година, виждахме серия от атаки по училища с самоубийствени атентати. Когато предстоеше празник на някои от малцинствата, езиди, християни и други, виждахме серия от атаки по техните свещени места. ИДИЛ се възползва умело и целенасочено от слабостите, които съществуваха в иракското общество, от разделението, което съществуваше между етническите и религиозни групи и най-вече от слабите институции. Когато институциите са слаби, когато държавата е слаба, когато хората се чувстват маргинализирани или се чувстват недобре представени, тогава се появява и се развиват подобни терористични организации, които в момента могат ясно да бъдат представени като заплаха не само за иракската държава, а за региона и за света като цяло. На 9 юни миналата година в 9 часа сутринта имах среща с иракския министър-председател тогава, Нури Ал-Малеки, с една голяма карта, на която нашите анализи в ООН показваха, че град Мосул ще падне в ръцете на тази терористична организация. Единственият начин града да бъде спасен тогава беше със съвместните действия между иракските въоръжени сили и кюрдските сили, в които бяха разположени край града. За съжаление, опитите ни да установим форма на взаимодействие между тези две сили не успяха и в рамките на 9 и 10 юни градът падна в ръцете на ИДИЛ. Това, което никой от нас не можеше да предвиди, е какво ще се случи след това. А именно, че разпада в иракската армия към този момент е толкова голям, че не само генералите и войниците отказаха да се бият. База след база на въоръжените сили на Ирак хората дезертираха, проблякаха се в цивилните си дрехи и се прибраха по домовете си. Така се създаде и мита за непобедимата терористична организация ИДИЛ. Когато техният поход към Мосул започна, разпада на иракската армия доведе до това, че реално в рамките на 48 часа те завзеха територия от над 1000 км между Мосул и Багдад. В тази територия покориха спокойно най-голямото база с оръжие на иракската армия. Оттам те получиха и тежко въоръжение, с което последствие започнаха да използват. Авоарите на Централната банка в град Мосул към тази дата съдържаха над 450 милиона долара, които бързо попаднаха в техни ръце. Така, този мит, създаден тогава, се появи не всъщност от силата на ИДИЛ, а от слабостта на иракските въоръжени сили, които бяха отслабени в следствие на десетилетия конфликт не само в Ирак и в региона, които бяха пропити от корупция и от липсата на силна идеологическа мотивация да бранят своята държава. Това, може би, в дългосрочна перспектива се оказва най-трудният проблем в момента. Разпадът и успехът на ИДИЛ обаче покри и други фактори, които трябва да бъдат признати. На първо място, че този успех се държеше и на временни споразумения, алианси, които бяха сключени между терористичната организация и различни въоръжени групировки, които по една или друга причина бяха недоволни от правителството и от неговата политика. Създаването на този доста мощен алианс позволи към онзи момент ИДИЛ да поеме контрола над всички тези територии в Ирак.
Разбира се, този алианс е временен. И той е временен, защото когато сключи сделка с дявола, ти в крайна сметка попадаш в неговите ръце, каквато и мотивация да имаш. В последствие, през последните месеци, активно регистрирахме вече недоволство по места, силно изразено недоволство от контрола на ИДИЛ на тези територии, конфликти, които се появяват и идеологически, и персонални между различните групи. И всичко това създава едни все по-благоприятни условия за успех срещу тази терористична организация. Отговорът на иракчаните в този момент дойде чрез една масова мобилизация в южните провинции на страната, която да защити първоначално някои от религиозните обекти, които бяха заплашени от ИДИЛ, но в последствие да се организира в така наречената национална мобилизация от граждани, които бранят своята държава. Това само по себе си също предизвика доста сериозно напрежение в държавата, защото много от хората в тази мобилизация бяха от южните провинции на страната, да не кажа изцяло. Те изповядваха шиитския ислям и много от сунитите в Ирак смятаха, че преодоляването на заплахата от ИДИЛ не може да бъде заместено с окупирането на техни територии от шиитите от южната част на страната. Благодарение на усилията, които правителството положи и работата не само на Организацията на Обединените нации, но и на много други фактори, от началото на тази година този процес се обърна. Само за месец януари над 4000 бяха иракските сунити, които се включиха в тази мобилизация да бранят собствените си провинции. Затова и днес край град Тикрит виждаме не само иракската армия, виждаме доброволците, които са от всички части на страната вече, координирано да работят и да показват успех срещу ИДИЛ. Между Коледа и Нова година 2013 година провинция Анбар попадна в ръцете на тази терористична организация. Тогава регистрирахме и първите 100 000 бежанци, които избягаха от град Рамади, от град Фалуджа и потърсиха убежище другаде в страната. Към лятото на 2014 тези 100 000 бежанци вече бяха над 1 милион. Към края на 2014 година те са над 2 милиона. И провинциите, които продължават да бъдат под контрола на ИДИЛ, са поне две в Ирак. Разбира се, мястото на военните операции в случая е важно. Затова е важно и коалицията, която се създаде по искане на иракската държава от над 60 държави, които подпомагат нейните военни усилия. Тази коалиция е уникална, защото тя не предполага включването на военни сили по земя. Тя предполага само подкрепа по въздух, което е важно, и има много силен елемент за създаване и укрепване на новата иракска армия, която единствено, заедно с гражданите на Ирак, е способна да се справи с този проблем по земя. Разбира се, политическите действия тепърва предстоят да се случат и през последните месеци видим положителен резултат в това отношение. При последния си доклад в Съвета за сигурност казах, че съм оптимист, но и параноик по отношение на Ирак. Оптимистично съм настроен, защото виждам това, което е започнато да дава резултати. Но съм също така и параноично настроен, че проблемите са много и всеки един от тези проблеми може да развали случващото се. Какви са политическите приоритети? На първо място, това е изграждането на Националната гвардия. Националната гвардия е инструмент, който трябва да позволи на хората в различните провинции сами да поемат част от сигурността си, да получат обучение, въоръжение, заплащане, сигурност от държавата за това, което правят. И даже в тези дни в Закона за изграждането на Националната гвардия в иракския парламент и предстои да бъде гласуван. На второ място е ревизиране на
така наречените закони за дебатификацията на Ирак, които в началото след падането на режима на Саддам Хусейн бяха въведени и които изключват участието на всички членове на партията Баъth в всяка обществена и друга позиция в Ирак, включително и не им дават право в голяма степен да получават пенсии за прослуженото си време. Правителството в момента в Ирак е поело инициатива да ревизира това законодателство и да позволи на част от тези хора да се върнат на работа, да получат пенсиите и правата си, с което да се намали общественото напрежение. Третото, което е темата със справедливостта. Тема, която и на нас в България ни е позната по друг аспект. Над 18 000 са задържаните в иракските затвори без съд и присъда. Време е да се разгледа реформата на съдебната система, за да може да се осигури повече справедливост за хората и хора, които нямат присъда, да бъдат освободени от съда. Следващия важен въпрос е отношението към региона, към това, което се случва в Ирак. Голяма част от моето време през последната година беше посветено на това да допринесем с нашите действия за възстановяването на отношенията между Ирак и нейните съседи в залива. Разбира се, ключов момент е отношението между Ирак и Саудитска Арабия. Аз направих 2 посещения преди да може да стане възможно срещата на иракския външен министър с саудитския външен министър в Риад, с Обединените арабски емирства, с държавата Катар, с други държави в региона. И днес виждаме, че постепенното нормализиране на тези отношения помага, разбира се, за това операциите в Ирак да са успешни и постепенно институциите да запазят, да развият своята сила. Изводите, които може да направим от случилото се през последната година, не са толкова сложни. И те са прости, валидни не само в Ирак, валидни навсякъде. Когато има хора, които се чувстват маргинализирани, когато има липса на справедливост в едно общество, когато има тежък корупционен проблем, тогава и заплахите за сигурността на това общество се разрастват. В иракския случай те кулминираха в появата на тази терористична организация. Когато институциите работят добре, когато започнат да се предлагат силни социални и други мерки към населението, когато хората видят перспектива в собствената си държава, тогава проблемът може да бъде решен. ИДИЛ, Ислямска държава, ДАЕШ, наречете го както искате, не е перманентен фактор в международната политика. Това е временно явление. И това е временно явление, с което всички ние имаме задължението да се справим, защото то може да се превърне и се превръща постепенно в заплаха не само за региона, а и за Европа. Стотици са хората, които идват най-вече от страните в Западна Европа и се присъединяват като международни бойци към ИДИЛ. Не един от тях са и самоубийствени атентатори в Багдад или другаде в Ирак. Източниците на финансиране на тази организация трябва да бъдат също спряни. Нелегалният износ на петрол, нелегалният износ на артефакти, нелегалните контакти, които те осъществяват с други подобни организации, позволяват трансфер на финанси, на оръжие и така нататък. И не на последно място, това е идеологическия сблъсък. Нищо в региона на Близкия изток, в ислямския свят, никой в ислямския свят не може да си позволи да бъде безучастен към това, което се случва в ИДИЛ. Всеки, без значение в коя част, в коя религия изповядва, е длъжен да се противопостави на тази идеология на омразата, която идва от тази организация. Единствено, когато всичко това се случи и когато военните действия на земята са съпроводени с силни политически мерки, с силно изграждане на институции, на национален идентитет и на участие на гражданите в управлението на държавата, ще може да си кажем, че проблемът за един дълъг период от време е решен.
Това е основният извод на случилото се през последната година. Весела, благодаря. С удоволствие ще приемем въпроси. Само един уточняващ въпрос. Когато говорим за дипломатически и военни средства, не трябва ли да говорим и за някакъв тип икономически средства? Не мислите ли за това, че може би трябва да се спрат източниците на финансиране на ИДИЛ? Затова въобще не стана дума. Да, и за това вече има поне три резолюции на Съвета за сигурност, които трябва да бъдат спазвани, но източниците на финансиране основно са чрез рекета на населението в региона, който се контролира, нелегалният износ на петрол, други продукти и подкрепа, която организацията продължава да получава от частни донори в различни части на света. Затова и сътрудничеството между службите за сигурност в Европа, в Близкия изток, глобално, за противопоставяне на тези заплахи са изключително важни.